На архитектурно-строителната седмица сме представили нашия партньор Zoomlion Machinery China, с които всъщност работим вече четвърта година в дивизиите повдигателна техника, земекопна техника и агротехника. Това, което ни отличава от останалите в този сегмент, е това, че компания Zoomlion ни предоставя изключително висока технология, изключително добър продукт, който за момента бих казал, че е без аналог на пазара. Отделно от това, с помощта на нашите партньори от Zoomlion Китай променихме небето над немалко градове в България с нашите колокранове, като имаме възможност да построим кранове между 40 и 350 метра височина, между 3 и 25 тона, така че можем да обхванем пълния набор от технически решения, било то в повдигателната, в земекопната или в агротехниката. Ефективността в работния процес, в строителния процес ги отличава изключително. Отделно от това компонентите, които съставляват самия колокран в нашия случай, са европейски, така че са взаимозаменяеми, не е необходимо да се изчаква доставка от Китай. Поддържаме много голям набор от технически елементи, както и резервни части. Изотех Груп представя на българския пазар, освен крановата линия на Zoomlion, съвсем от последните 2 години започна да продава, да предлага и гамата земеделска техника, гамата земекопна техника и, което е много интересно, и подемната техника във вид на ножични платформи, вишки за индустриалните ни клиенти. Разкажете ни повече за тези различни гами. Земеделската техника на Zoomlion, която Изотех ще представи на Батагро, показва възможностите на глобалния производител Zoomlion като върхов клас технологии, които интегрират индустрията на, примерно, двигатели от световните производители, европейски и американски, заедно с уникални технологии от Китай, като хибридно задвижване, техни собствени решения в областта на хардуера и софтуера и управлението на бизнеса в едно земеделско предприятие. Като ще се надяваме на Батагро да представим модели 2026 година на трактори с този тип трансмисии от порядъка от 406 конски сили за следващата година и до 1500. От една страна, във всеки клас земекопна техника има върхови показатели, които определят всеки един модел за какво може да бъде използван, какво да бъде приложението. В тая връзка ние сме се постарали при достигане на тия максимални показатели ние да интегрираме в тая, т.е. да поръчаме модели, които имат условно възможно най-икономичния двигател, възможно най-голямата хидравлична помпа, възможно най-прецизното управление, възможно най-големия клас предварителни подготвени системи, като допълнителни хидравлични линии, бързосменници. Тоест ние сме се постарали машината да бъде мултифункционална. Фокуса на Изотех в следващите години, основната гама след земекопната техника, ще бъде земеделската техника, както казах, трактори, особено тия с хибридно задвижване, където Zoomlion като глобален производител определя себе си като най-авангардната фирма, която е трендмейкъра в това, което в момента се предлага на световния пазар. Какви кофражи сте изложили по време на архитектурно-строителната седмица? Кофражи, които сме изложили, това е олекотен кофраж на фирмата Фарезин. Ние сме официален представител на фирмата и съответно елементи от системи за ранно декофриране и съпътстващи строителния процес оборудване, като кюбели, този е един от често използваните, 800 литров, и вилици палетни, с които да могат да се качват съответно товари.
Това е един от утвърдилите се олекотени кофражи на българския пазар. Казва се P-Lite система с различни височини. В момента сме изложили височина 2070. При нея хубавото е, че тя е с туманен профил, поцинкован и съответно тази система дава възможност за предпазване на кофража по-дълго време. Цинковото покритие, както знаете, пази от вода. Другата система, която не е изложена тук, това е модул 100. Тя е по-тежък кофраж, 80 кН и съответно е често използвана от строителите на 3 метра височина. Това са двете системи, утвърдени на българския пазар. Също много добре сме познати в строителния бранш с патентования олекотен кофраж, който имаме едностранен и съответно с него сме лидери на пазара строителния, тъй като изключително много фирми го ползват. Лек, удобен и съответно с малко елементи може да се сглобява, дава бързина, скорост и възможности за гъвкавост на строителния обект.